Или отиваме към една друга тема, отиваме към колегата на Наталия Йорданова. Българското оранжерийно производство е на минимума си. Много от земеделците се отказват от оранжериите си заради нарасналите разходи, високите цени на енергията и конкурентния внос. В същото време това те първа предстои да бъде ограничено от към износ. Ще има ли български зеленчуци на пазара? Ще поскъпнат ли още ранните домати, краставици и салати? Наталия Йорданова търси отговорите в оранжерия край Русе. Наталия, здравей и честит празник! Здравей, Лара, честит празник на теб и на всички дами. Ние сме в оранжерия на една фамилия от град Мартен, близо до Русе. Това са хора, които традиционно отглеждат различни видове зеленчуци, но, както и ти каза, още малко данни. Само за последната седмица комисията по стоковите борси и тържищата обяви, че има поскъпване с 12%. Само за една седмица, забележете, на оранжерийните домати и с 10% на тези, които се внасят. Предимно вносът, както знаят и нашите зрители, е от Турция и с около 6% пък нараства цената на краставиците, която вече на едро е 6 лева за килограм. Тук в оранжерията на Росен Петракиев се отглеждат много видове домати, които, здравейте първо. Здравейте. На какъв етап са и колко вида расът виждаме в момента тук само в една от малките ваши оранжерии? Значи при нас има над 15 вида расът, защото нашето производство е пряко ориентирано към преки продажби към клиентите и поддържаме разнообразие, за да задоволим вкусовете на всички наши клиенти. Преди малко си говорихме с вас, преди да започне включването, че се грижите месеци наред, буквално като за деца, за тези расъди. Какви грижи изискват те и защо денонощно? Ами, растенията си искат изключително специфични условия при посяването, поникването, температурните режими са от голямо значение, влажността на почвата, състава на почвата и затова е необходимо да има денонощен мониторинг на растенията, за да няма провал. Скъпо ли е и как ви се отразява на вас като производител на собствен расът за повечето от зеленчуците и за осигуряване на точно този период, в който те трябва да са на топло? Ами, разбира се, че разходите последните години, всяка година се качват, защото използваме торопочвени смеси, които купуваме и съответно цените им растат. Използваме електричество за отопление. Слава Богу, тая година цените са замразени са като миналогодишните, но все пак си е голяма консумация на електричество. Семената също последните години са с възходящ тренд на цените. Те също поскъпват. И труда? Труда остава някъде назад. Това си е за ваша сметка, защото, както казах, е фамилно производство. Е, да, така е. И повече от към ентусиазъм го докарваме, отколкото от икономически сметки. Така, докато операторът ни показва как изглежда, пак казвам, това е една от вашите от малките оранжери, имате расъди на други места. Можете ли от сега да прогнозирате на какви цени ще се продават доматите и краставиците от българските оранжери, които когато започнат да излизат и кога се очаква? Ами, значи, нашето производство е в неотопляеми полиетиленови оранжерии. Съответно, след отглеждането на разсадите, нямаме независим повече от енергии. И като цяло се мисля, че цените в периода, в който ще излезе нашето производство от неотопляеми оранжерии, няма да се различават значително от миналогодишните. Ориентировачно колко бяха тогава? Ами, за доматите? Стартови цени някъде около 4 лева бяха при доматите и при краставиците нещо такова. Но говорим без прекупвачи, това е ваша цена. Крайна цена, да, на цена на дребно. Вие продавате ли на едро и ако да, на каква цена бихте ги дали? Ами, като цяло стремим така да се организираме производството, че да нямаме продукция, която да продаваме на едро. Защото разликите в цените на дребно и на едро са значителни и като цяло си планираме така производството, че да отговаря на търсенето на пазара и да успяваме да си продадем всичко. Тоест, вие сами ще си продадете продукцията, която ще изкарате от тези разсади и да очакваме около 4 лева стартова цена на домати в началото на юни? Ами, най-вероятно така ще е.
А пък в търговията с плодове и зеленчуци от опита, който имаме повече от 15 години, сме се убедили, че винаги такива скокове и падове на цените случват спекулантски, че няма гаранция въобще какво би се случило. На какви цени от останалите производители ще купуваме? Благодаря на господин Петракиев. Както виждате, прогнозите са за средна цена около 4 лева на домати и краставици, българско производство. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Продължаваме с темата, свързана с поскъпването на хранителните стоки.